Здравейте, казвам се Мария Радойчева, част съм от екипа на община Габрово и съм един от организаторите на екологичният фестивал Козана Поляна Фест. Община Габрово е носител на престижната награда Европейски зелен лист за 2021 година, която се присъжда от Европейската комисия заради постижения в сферата на опазването на околната среда. Ние сме изключително горди с това призвание, носим го с чест, но поемаме и големият ангажимент да надграждаме вече постигнатото. Затова дойде и следващата стъпка по нашата стълбица. През 2023 година Габрово стана част от Европейската мисия за 100 климатично неутрални и умни градове. Мисия, която вдига още повече ангажимента ни да живеем по начин, по който запазваме баланса в природата, намаляваме своя въглероден отпечатък и, разбира се, правим достатъчно, за да преминем по-плавен път към адаптацията в климатичните промени. Множество са дейностите, ангажиментите и целите, които Габрово си поставя. Една от тях, разбира се, е свързана с неговото зелено бъдеще. Това е един фестивал, който е посветен на зелените идеи. Той е изпълнен с множество активности, много динамични преживявания и всичко това на една прекрасна поляна в планината. Тази поляна всяка година оживява в рамките на 3 дни, в които се случва фестивала. Време, в което отделяме част от своите мисли, част от сърцето си, част от своите нагласи и знание за това как да съхраняваме околната среда. В дните на фестивала ние живеем хармонично с природата, макар и светско събитие. Фестивалът живее по начин, по който да не нарушава живота на природата, така че всичко да е в своя баланс. Оживяването на това пространство става с помощта на множество участници, хиляди граждани и, разбира се, добре дошли са и домашните любимци там. Наши гости са младите хора, не само от града, но и извън пределите на страната ни. Наши гости са множество занаятчии, различни лектори, които пък отделят от своето време, за да ни посветят в знанието, което носят. Здравейте, казвам се Симеон Коцаров, работя в превентивно-информационен център към община Габрово. В нашата община се фокусираме усилията си в работата с млади хора и в това да ги включваме в различни инициативи, и в частност нашия превентивен център работи активно с доброволци, като пример за това, за една такава инициатива е Приемиме на село, където младежи от нашата община, от нашата област ги ангажираме и връщаме към техните корени, към едни поотминали традиции, обичаи и един леко позабравен бит. Като по този начин някак си правим връзката между тях и предците им. И това за един младеж е много ценно. От друга страна това подпомага много самите такива по-малки населени места, защото това някак си вдъхва живот в тези по-малки селца. И от едната и от другата страна това е много полезно.